Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали и днес искам да ви предложа поредната си торта, която може да бъде украсена и като за Коледа. Тортата много ще зарадва и любителите на шоколада, а продуктите за тортата са следните. Първо, за блата. Използвам 3 супени лъжици брашно. Точното количество в грамове не ви казвам, просто загребваме брашното леко с връх напълнена лъжицата. И една супена лъжица по същия начин какао прибавям към 3 супени лъжици брашно. Ориентировочно в една супена лъжица са около 30-35 грама брашно. Също така слагам 4 супени лъжици захар за нашия блат и по същия начин ви показвам колко ми е пълна лъжицата. Това са сухите съставки и използвам 4 яйца, които вече съм разделила на жълтъци и белтъци. Към белтъците слагам щипка сол и започвам да ги разбивам с миксер, докато си разпенят добре. След това постепенно прибавям от захарта и продължавам да разбивам с миксера, докато превърнем нашите белтъци в пухкава, много устойчива белтъчна пяна. Ето така трябва да изглеждат вашите белтъци и ако обърнете купата с дъното нагоре, белтъците вътре не мърдат. Това означава добре разбит белтък. В нашия блат няма набухвател и успехът му зависи само от доброто разбиване на блата. Сега към добре разбитите белтъци прибавям един по един жълтъците и продължавам да разбивам, докато всичките жълтъци не се озоват в белтъчната пяна и сега получавам отново много пухкава пяна, която е леко кремава вече на цвят, защото вътре има жълтъци. След като разбия така яйцата с захарта, можем да започнем да прибавяме и сухите съставки. Какаото и брашното ми са размесени и сега добавям ги към разбитите яйца и захарта. Но не ги добавям директно, а присявайки. Така ще получим още по-пухкава и по-въздушна смес. За да ни нарушим точно тази пухкавост на нашето тесто, трябва да бъркаме тестото много внимателно и бавно обръщайки отдолу нагоре, ето по този начин, както ви показвам, и добавяйки на порции сухите съставки. И внимаваме в тестото да няма сухи участъци или бучки от сухите съставки. След като разбъркаме по този начин тестото, няма начин да ни получите много нежен, много пухкав блат, който ще стане много равен и много красив, въпреки че няма никакъв набухвател в този блат. Прехвърлям тестото във форма за печене с диаметър 24 см. Тъй като ще разрязвам блата си на две части, вземам по-голяма форма, за да получа по-нисък блат. Ако искате по-висок блат, който да го режете на 3, трябва да вземете форма с диаметър около 20 см. И както виждате, на дъното на формата имам хартия за печене, а отстрани не слагам хартия. Това го правя, защото при печене, когато няма хартия отстрани, блатът лесно се катери по стените на формата и се надига много равен и много красив. Сега изсипвам тестото във формата, след това го разравнявам във формата и ще завъртя няколко пъти формата, за да си разпредели добре тестото във формата. През това време фурната е включена на 150 градуса и в загрята до 150 градуса фурна печем този блат точно 40 минути. Пека по средата без вентилатор. Изпечения блат оставям да изтива във формата с дъното обърнато нагоре. Това изтиване в обърнатата форма е още една причина да не слагам хартия за печене по страните на формата, защото в противен случай блатът ще се свлече, когато го обърна с дъното нагоре. И когато изтине по този начин, блатът ни е още по-въздушен. След това леко с нож отделям блата от стените на формата и сега ще ви покажа колко красив, много, много равен блат се е получил. Точно такива блатови са подходящи за приготвяне на торти. И сега с помощта на ето този инструмент за разрязване на блатове ще го разрежа на две части. Става много лесно. Ако купите такъв инструмент, няма да имате проблеми с разрязването. Може да го направите и с нож, но там има вероятност леко да ви кривни ножа. И така,
Получені ті два таблата, прибіром в турбічка за дані сихнат, а сті заєма са направата на крема за тортата. За крема ще използвам 180 грама черен шоколад, ако обичате по-сладки торти, използвайте млечен шоколад. 300 грама крема сирени, 200 мл сметана за разбиване, течната сметана за разбиване, аз използвам животинска с масленост 30-35% и 50 грама пудра захар. Шоколадът за крема изсипвам в съд, който е на водна баня, за да мога да разтопя шоколада. Тук, както виждате, използвам и шоколад на капки и обикновен шоколад, разчупен на парченца. Докато се стопява шоколада, слагам крема сиренето и пудрата захар в купата на миксера, разбивам тези двете съставки и когато много добре се разбият крема сиренето с пудрата захар, наливам в купата на миксера и течната сметана за разбиване. Сметаната ви трябва да бъде много добре охладена, т.е. да е пристояла в хладилника поне 24 часа, за да може много добре да се разбие в пухкава смес. Както виждате, това става много бързо. Пускам първо миксера на ниски обороти, след това увеличавам скоростта му и буквално след няколко секунди получавам много хубав пухкав крем. Този крем може да го използвате директно за торта, но може да го направите и като мене, за да стане шоколадов, в него се прибавя разтопен шоколад. Моя шоколад вече е почти готов, аз го разтопявам на водна баня и след като получа гладка разтопена шоколадова смес, свалям я от огъня и ще смеся вече тези две съставки, за да получа шоколадово сметанов крем. Първо вземам малко от бялата смес, добавям към разтопения шоколад, смесвам тези двете съставки, за да се изравни малко температурата на шоколада с температурата на студената бяла смес и след това цялата шоколадова смес вече връщам в купата на миксера, пускам миксера на висока скорост, разбивам двете съставки и получавам пухкав, много-много вкусен шоколадов крем. И тук отново искам да подчертая, че той е направен с черен шоколад. Ако обичате по-сладки торти, може да използвате млечен шоколад или дори бял шоколад. Сега отново подготвям формата за печени. Този път застилам стените на формата с ацетатна лента. Ако нямате такава, вземете обикновена папка джоб, хубаво я измийте и нарежете лентите от папка джоб. Слагам и тези ленти отстрани в формата. На дъното слагам първата половина на блата. След това слагам целия крем, който току-що сме разбили. Разравнявам крема, така че равномерно да покрие първия блат и отгоре слагам втория блат. Много внимателно и съвсем леко притискам втория блат върху крема и трябва да приготвим глазура, с която ще залеем най-накрая нашата торта. За глазурата ми трябват 50 мл прясно мляко и 25 грама краве масло, които слагам на котлона и довеждам до много горещо състояние. След това с тази гореща смес заливам 100 грама черен шоколад. И тук може да използвате млечен или бял шоколад по ваш избор. Моята торта е с черен шоколад, затова навсякъде ползвам черен шоколад. Размесвам горещата смес с шоколада и се получава ето такава шоколадова глазура, която разпределям върху тортата и оставям така за около половин час. След половин час свалям страничните части на формата, махам ацетатната лента, тя помага, за да не залепват страничните части на самата форма към тортата. По-лесно се отделя така тортата. И сега размазвам леко целия крем по страните на тортата и може да поръсите страните на тортата с ситно нарязан шоколад или, например, ядки, орехи или други ядки по ваш избор. Така тортата може да си каже, че е готова, но тъй като сме в навечерието на Коледа, аз още мъничко ще продължа с украсата. С нагорещена решетка нанасям ето такъв десен върху повърхността на моята торта и украсявам с шоколадови капчици, които са ми в зелен и в червен цвят. Така получавам и малко коледно настроение.
Разбира се, може да приготвите такава торта по всяко време и изобщо не е задължително да я украсявате коледно. Тук е по-важното, че тортата е много-много вкусна, много шоколадова, много нежна и ако сте харесали тази моя рецепта, приятели, знаете, както винаги, долу в описанието под това видео ще намерите всички необходими продукти и точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. А аз ви благодаря, че отново бяхме заедно и че въпреки почти едномесечното ми отсъствие, вие не сте ме забравили, продължавате да ми гледате рецептите и до нови срещи, до нови интересни рецепти, отново заедно на канала Вкусно Ували.